Open Air Фестивал, 19 и 20 юли, Връхокочица, природен парк Врачански вулкан и специално Таралешко трио. Там сме, на 20. Аз на себе си в локлизе облезен, тарам там, тарам там, спяна на уста си тарани към песен, тарам там, тарам там, отивам за ракия до магазина смесен, тарам там, тарам там, и за изпечените чушки чесън, а лятото е само на ушки. Врат се на три планети. Бори ми бирата, бе!